днес ще ви разкажа малко за моя... С какво съм обичал да си играя общо взето. Допреди няколко години, преди 2 години, си играх с Супер Марио, Майнкрафт. Не, Майнкрафт беше предишната година. Сега играя с Капибари и ето това на име Лабубо. Ако не сте ми гледали предишните 3 клипчета, обяснявам какво е и сега няма да ви кажа подробности за него в това клипче. Може да се абонирате и ще получавате всеки път, когато снимам и качвам клипче, известие. Ако сте ми фенове, е много ясно. Ако не сте се абонирали, веднага се абонирайте. Натиснете палчето и ще ви разказвам още за моя живот и ще ви показвам забележителности. Аз общо взето си играя с ето такива Лабубо и съм си поръчал и оригинала, ако не съм ви казал в предишното клипче или ако не сте ги гледали. И така. Аз много обичам да си игра с плюшени играчки и с други. Обичам да изобретявам, обичам с пластилин да си играя. И много други неща, но за тях ще ви разкажа в другото клипче. Чао!